Сега ще разкрия тайната защо някои бизнеси имат пълен график от клиенти, а други се чуят откъде да ги намират, за да избутат и този месец без да фалират. Тайната, която ги различава, е автоматизираната система. След като човек влезе в нея, е посрещнат от информация, която е лесна за възприемане. Докато стигне до календара, откъде да запази части за самата услуга, той преминава през няколко стъпки, които му вдъхват доверие и му дават стойност, че ти си най-добрия сред конкурентите ти в твоята ниша, в която си. Статистиките показват, че 85% от хората излизат с запазен час, което накратко означава, че бизнесите, които използват тази автоматизирана система, генерират огромна печалба, заради която бизнесът им върви само нагоре и могат да инвестират в по-скъпо платени реклами, които да увеличават печалбите им още и още. След като вече разбра защо автоматизацията на един бизнес е толкова важна, е време и ти да се автоматизираш бизнеса, ако вече не си го направил. Ако си заинтересован, може да ми пишеш на лично съобщение тук в Instagram, за да ти помогна с целия процес и също така може да ме последваш.